Ямбол отбеляза 140 години от освобождението на града от османско робство. Стотици жители и гости на града се събраха на мястото, където на 17 януари 1878 година ямболци посрещат войниците от 23-ти донско-казашки полк. Всички наискачахме по улицата и видяхме, че поне идат един ескадрон донски казаци на коне, въоръжени с пушки, сабли и дълги пики. Освобождението на града е дълго жадувано и чакано. То е изстрадано и заплатено с кръвта на хилядите български опълченци и хайдути, които загиват с оръжие в ръка за свободата на майка България. Огън! Тържественото честване започна с възстановка на посрещането на руските войски, в която се включиха ентусиасти от Дружество Традиция и Музея на бойната слава. 17 януари е светла дата за града ни. В историята на Ямбол няма друга такава дата, която да събира в едно родолюбието, възторга и преклонението пред нашите освободители. Затова и днес сме тук, за да отдадем почет към паметта и делото на българските опълченци, към руските офицери и войници, дали живота си за свободата на България. След празничното слово на кмета на града, ямболски свещеници услужиха благодарствен молебен. Представители на местната власт, държавните институции, политически партии и патриотични организации поднесоха венци и цветя пред паметника на руските войни.